Маха не излишно. Уж и мы. А раз, там, там. Да. Да. Стъпка, нали? Общо стъпва, завърташ кушето и вече пам, прибирам. Прибирам. Обаче виж, изнася кръка, пак обаче ти жестваш кариера. В противника. Так. Добре, добре. Усети ли го, че е по-добре? Не знам. Направи го по-бавно, стана по-бързо от къде. Без махането. Дай. Става скорост. Добре. И бай вече, прочи. Усили, усили. Виж, стъпка, хайто ще го. Стъпка. Кушето вече стъпва, ще го левия град. И юриш. Мада, здраве. Дай. А! Добре, малко наведи главата, но не е грешка. Признавам. А на кушет време ли е? Гледай. Да, да. Нали, около. Да. Дали бъркът тук и виж кушето. Аз си виж. Ясно. Отстрани го куш. И трябва да останеш на пиле. Да. Не да изтрихме, трябва да останеш на пиле. Да. Оп, завъртиш. Отстрани. Дай. Малко. Дигна лакта. И виж кушето. Върви надолу, хлъзна се, не усетих никаква сила. А! Е това е! Натам върши. Кушето има траектория. Тръгвам тук, продължавам тук. Една пиля след колата винаги, защото ако изтегна, раз да бъде върваш и да не увиснеш. Лаката дигна, лаката дигна, и дигна. И тази върваш. Раз, виж, тази, аз, стъпва, стъпва. Добре, и ще продължи там, да направиш тази позиция. Добре, една идея, това влезе на малко злата, но това да добре. Добре, много добре. Това се получи. Само си глава. Аааа, може го значи. Дай само ще ще